Моята колежка ме настъпва, натиска, удари ме два пъти по ребрата и каза, дай родопско, и аз не мога да я откажа, защото следващия удар ще е тук и а там бъде. Една източно-македонска песен от родопите. Бъдете. Девойко Марихубова. Това песен за мен, за моята колежка Ашка. Чак. Без Мари. За ветераните много специално продължаваме.